Huh? I think oh my. Baby, ooh, never be happy around, never be around, never be happy around, baby, baby, ooh, now, never be around, got me going, where's the bed, ooh, now, never be around, got me going, where's the never be happy around, got me going, ooh, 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 night, never be happy around. Така, значи, имам един OPI или OPI, както се нарича там, не знам. Обаче да го намирам. Върши 20 лева. Сега някъде изняв. Не знам къде. Направо намирам. Тези това не са ли всички окви? Това са ми само съвпадащи така марки. Да, ще се подбея. Виж, му бахче един. Тук да изика доматен пък нещо яко. Да. Тук се намама специално чалко. Хубаво. Даже и той се Марко. Обаче много гамно се сичи. Да направо къдбаниш. Те са с много яки шенса обаче, но мотивете те са много хубави. Те са много само да пътят. На фламура, бено. И на тези дримчета са най-ефтините. И тях малко са нормално. А то пък знаде, аз и то сигурно няма година, не знам как не шах на още. Свърши е почти. Не се го използвах. И да, ползвам и тази гъбичка. Изредах я от този само да си не дойде. И ще такова в къде дойде. Много хубаво. И да, значи го купя клип.